И какво става, хора? Аз съм Деян и в днешното видео ще поснимаме малко на FC Mobile. FIFA-та. Защо не? Ще играем на Division Rivals. EA Sports. It's in the game. Ще потъкаме на Division Rivals. И зареди след една минута е пак скандалното. В днешното видео ще поцъкаме на FIFA, както разбрахте ви. Сега да се отворя на градските. Така. И имаме екземпляр, няма да го отварям. Ще направя към vs Attack. Към vs Attack. Да не го подценяваме това сега. Така. Оче лагна малко. И се бил Кол Палмър. Паскам Кол Палмър. Солянки няма дрибъл изобщо. С левия крак с десния шосера. Добре. Изтро с левия. И опазване. Паскаме се бил в другия ъгъл. И гол. Баджо. Лесна работа. На нацепения с дриблинг от отбора. И Палмър. Е засада. Какъв е то Ван Дайга. Набрал се в секунди, ще се опитам да вкарам още 3 гола. Ще се опитам. Гол! И го бием. Солянки с десния. И няма да вкараме, но си го биеме. И аз бях Деян, вие бяхте с канала, срамно да кажем ето, но вие бяхте с канала Rongo.com. И следващия път и чао!